Давай, трогай. Давай, още давай. Това е един парк за децата. Е вътре в една църква. Сега няма много деца. Кажи, excuse me. И тук е голямата пързалка. Ето я отгоре. Ей, Лиза, ти къде се качи? Най-отгоре ли беше? Да. Какво правят там децата? Седят и си приказват. Ти каза ли им excuse me? Не. Кажи им excuse me, can I pass through? Е, ласи. Нищо, само им казваш excuse me, can I pass? Ето с това детенце, давай. Тук си оставят обувките. Хареса ли ти? Да. Добре. Айде сега пак. Айде сега пак.